Подлагам на гласуване проект решение номер 1, точка 2. Моля да гласувате за, против и въздържали се. Участвали в гласуването 13 общински съветника, от които 13 за, против и въздържали се няма. Решението се приема. Това се изчерпва на втора точка. Преминаваме към трета. Докладна практика с входящ номер 872 от 14.04.2026 относно продажба на урегулирано земеделна частна общинска собственост. Вносителя първа комисия, трета комисия, общински съветници за точка трета. Няма преминаване на гласуване. На основание член 21, алинея 1, точка 8 от член 35, алинея 1, член 41, алинея 2 от Закона за общинската собственост, предлагам на гласуване проект решение номер 3 от точка 3. Моля да гласувате за, против и въздържали се. Участвали в гласуването 13 общински съветника, от които 9 за, против няма, 14 се въздържат. Решението се приема. Преминаваме към проект решение номер 2. Моля да гласувате. Участвали в гласуването 13 общински съветника, от които 9 за, против няма, 14 се въздържат. Решението се приема. Преминаваме към проект решение номер 3. Моля да гласувате. Участвали в гласуването 13 общински съветника, от които 9 за, против няма, 14 се въздържат. Решението се приема. Преминаваме към докладна практика с входящ номер 872 от 14.04.2026 именно 34 относно даването на част имот публична общинска собственост. Вносителя първа комисия, трета общински съветници за разискване по точка 4. Не виждам. Това преминаваме към гласуване. На основание член 21, алинея 1, точка 8 от член 14, алинея 7, алинея 8 от Закона за общинската собственост, член 16, алинея 1 от наредбата за придобиване и управление с общинско имущество на общински съвет в Болград, член 8, алинея 1, алинея 2 от наредбата за условията за разполагане на принципални или обекти за търговия и обслужващи дейности, ред за валисните, наемни цени за даване за наем на общински имоти в приложение 1 към наредбата. Моля да гласувате предложения, проект решение номер 1. Участвали в гласуването 13 общински съветника, от които 13 за, против и въздържали се няма. Решението се приема. Преминаваме към проект решение номер 2. Моля да гласувате. Участвали в гласуването 15 общински съветника, 13 за, против и въздържали се няма. Решението се приема. Преминаваме към проект решение
едва ли на някаква полука и този път нямаме допускане на предварително изпълнение на това решение, защото, както посочих предходния път на предишната сесия, дарението е двустранен акт. Но не знам дали това се е повлияло от моите думи или е във връзка с една заповед. Аз ще попитам председател на Общински съвет, тази заповед представена ли е заповед ДС 0617 от 12.03.26 година на областен управител, който касае решение на Общински съвет 394 от 26.02.26 година. Има ли такава заповед? Това, което е при вас, прави така, нищо нямате във връзка с така. Защото, значи, какво открих? Открих едно определение на административен съд Тяново, в който дава и е насрочено дело за 13 май, мисля, че беше оспорване от страна на кмета на общината на заповед, тази заповед, която е, във връзка с която касае езовиро сесията от 26 февруари. На предходната сесия, която заповед от 12 март, предходната сесия, която мисля, че беше на 26 марта, не се бъркам, аз попитах как се движат нещата, направил съм си извадка от протокола и виждам, че казва, че всичко е наред. И много странно, случайно попаднах на това определение, което се оспорва. И това е решение на Общински съвет, а сега председателът ми заявява, че няма никаква информация. Ами, не беше ли редно тази заповед, след като има такава заповед, да бъде изпратена на Общинския съвет, на председателя на Общинския съвет, който нас да запознаем. И ние случайно, ако не съм юрист адвокат, може би нямаш да попадна и всичко е така, ще да продължи. До кога ще се продължава смисъл Общинския съвет? Да. Имате мнозинство, решавате си каквото искате, но крайна сметка другите съветници ги интересуват тези обстоятелства. Останали съветници никога трябва случайно по някакъв начин да научаваме и то на въпрос, който аз запитах. Нали, 14 дена са това от сесията. Вие как не сте имали тази информация и да не информирате? Аз това ми е много странно. И най-малкото, което е, тогава така сте преценили, така сте ми отговорили, но най-малкото да качите тази заповед и да уведомите Общинския съвет, съответно председател, да не уведоми нас. Аз това ми е много странно. И в тази връзка аз ще подкрепя проекта за решение, но искам тази заповед, нали, тя сесията се върви, просто да ни бъде предоставена в рамките на сесията, да мога поне аз лично да се запознае, защото така ми са интересни мотивите, в които областният управител му казва, нали, да приеме този язовир. И не случайно, когато аз говоря нещо, нали, хубаво е да се изслушваме, не само тук съм говорил разни работи, но тогава каза, че това предварително изпълнение това е двустранен акт дарението. И трябва да има прието и няма как да бъде допуснато, защото е за един язовир. Аз не знам, поне така е отразено в определението на съда. Не знам за един язовир ли става въпрос, за колко, какъв е мотива и така нататък. И би било редно, не е редно, ми законосъобразно, спрямо закона, Общинския съвет, след като това е решение от сесията от 26 февруари. Би следвало да се изпрати на председателя, той вече негов преценка дали да запознае или не. Аз това ми с тези странни неща. Аз ще подкрепя докладната. Знам проблеми с язовирите и така нататък. Хубаво да има някаква прозрачност, някаква осведоменост на общинските съветници. Не можем и по някакъв случайен начин да са информирани. Дали ако бяха погледали, всяка бяха какво ще е заднини и така нататък, че се гласува. Да, ви си го гласувате, аз ще го подкрепя. Може ли да взема думата? Не, само за мен. Аз винаги съм харесал, когато вие говорите вашите предлагания са много интересни, защото в смисъл такъв наистина бившият председател на Общински съвет, познавайки и закона. Само искам да ви помоля едно нещо. Всеки път говоря за този мандат. Откарате да имате мнозинство. Когато вие мандата имате мнозинство, никой не ви е когато имате мнозинство. Не ли нека, да. Не сме опозиция, но нека да са... Ние не сме казвали никога да имате мнозинство, ще гласувате в общинска. Казвали ли? Кога? Предния мандат. Да ви върнем, дайте да ви Ми да. Не мога да ги изкараме, това съм си изкарал от отговорите си. Изкарайте го. Сигате, слагате
имате мнозинство. Ами, това е факт. Какво ли? Факт. Мисля, че не съм казал, което е нередно или невярно. Ние никога не сме казвали на вас. Да. Сега искате да вмените на населението, на гражданите на общината Болград, ще правим каквото се знаем, защото имаме мнозинство. Те са на практика. Кажете Каквото вижте, това си гласуват. Това е факт. Кажете какво сме гласували. Благодаря ви за мълчането. Ние какво сте искате ли да почнем? Да, Конкретно към питането може да госпожа Хибарова Ние не можем 1000 пъти да Прибарва. Само не искам да ми обяснявате пак процедурата. Конкретно. Защото миналия път ми казвате, че... Да. Добре, ма чакай, може ли да се изчакаме все пак? Не, процедурата е знае, миналия път ми обяснявахте. Аз няма да казвам процедурата. Да. Дайте ми време поне да Да не обясня. вероятно вкъщи не му да говоря, той за 20 Така, думата е дадена на госпожа Хибарова. Госпожа Хибарова, общество. Благодаря. Решението, което взехте в февруари месец, не беше за един язовир, а бяха За 6 шест. язовира. Така, това решение не е върнато от областния управител частично, само за един язовир и не за това, че сме взели решение за предварително изпълнение, а за това, че искат да бъде бързотока по-голям, отколкото е заснет първия път. Именно в тази връзка оспорваме пред административен съд отказа на областен управител, защото считаме, че не е правилно извършен този отказ. В момента на 13 е насрочено делото. Ето ги запис. Това е. Как добре, ние как да разберем? Предварителното изпълнение. Ние как да разберем това, което се Ама, случва? господин Минчев, аз не съм длъжна на вас да ви казвам. Ето, в момента обяснявам делото как е. Ето е заповедта. 5-те са приети, един не е приет поради технически Аз не съм. протокол. Това е. Вие Вие сте сте казвали, как ми да раздели на Това е технически параметр. Параметрите, ето ви го. Касае технически параметри. Трябваше и аз да го търся и да питам за него, трябваше да го качите на председателя. И той вече дали ще ми го предостави или не е друга полза, аз не съм питал. Аз зададах въпрос към председател на Общински съвет, има ли такова заповед, така, заповедение, че стане. Аз не съм питал. Вие миналия път почнахте да ми обяснявате пак за процедурата и ми казахте, добре, вие от 12 кога сте получили тази заповед? Аз го питах на сесията на 26. Вие ми казахте, че всичко е наред. И сега пак ще ме питам, защото той с вече тук направи наред и какво го Няма нищо нередно, всичко е както трябва. А сега ме Пак са наред нещата, защото по процедура ние сме си извършили абсолютно правилно заснемане, описване на техническото съоръжение като язовир. Касае техническото съоръжение. има право да си казва, не е ли той да пита. И да говорите последния. Няма нищо нередно в случая. Благодаря ви много, бяхте прекрасни във вашето говори. Други въпроси има ли към точка 2? Няма. На основание член 21 ал. 1, точка 8 от Конституцията, член 12а, алинея 1 от Закона за прилагане на конституционните изключения на националната култура на загубите на държавата.
13 за, против, въздържали се няма. Решението се приема. Преминаваме към гласуване. Моля да гласувате. Участвали в гласуването
съветника, 13 за, против, въздържали се няма, решението се приема. Преминаваме към проект решение по номер 10. Моля да гласувате. Участвали в гласуването 14 общински съветника, от които 13 за, против, въздържали се няма, решението се приема. Преминаваме към проект решение по номер 11. Моля да гласувате. Участвали в гласуването 13 общински съветника, от които 13 за, против, въздържали се няма, решението се приема. Преминаваме към проект решение по номер 12. Моля да гласувате. Участвали в гласуването 15 общински съветника, 14 за, против, въздържали се няма, решението се приема. Преминаваме към проекто решение по номер 13. Моля да гласувате. Участвали в гласуването 13 общински съветника, от които 13 за, против няма, въздържали се няма, решението се приема. Преминаваме към проекто решение по номер 14. Моля да гласувате. Участвали в гласуването 13 общински съветника, от които 13 за, против, въздържали се няма, решението се приема. Преминаваме към проекто решение по номер 15. Моля да гласувате. Участвали в гласуването 15 общински съветника, от които 13 за, против, въздържали се няма, решението се приема. Преминаваме към проекто решение по номер 16. Моля да гласувате за, против, въздържали се. Участвали в гласуването 15 общински съветника, от които 10 за, против няма, трима се въздържат, решението се приема. Преминаваме към проекто решение по номер 17. Моля да гласувате. Участвали в гласуването 13 общински съветника, от които 13 за, против, въздържали се няма, решението се приема. Преминаваме към проекто решение по номер 18. Моля да гласувате. Участвали в гласуването 15 общински съветника, от които 13 за, против, въздържали се няма, решението се приема. Преминаваме към проекто решение по номер 19. Моля да гласувате.
Участвали в гласуването 13 общински съветници, от които 13 за, против и въздържали се няма. Решението се приема. Това се изчерпва десета точка. Минаваме към точка 10. Изпълнена връзка с входящ номер 879 от 16.04.2026 относно разрешение за дарение на обектите в собственост. Вносителя първа комисия. Трета. Общински съветници за точка 10. Така. Значи преди 2 години и 2 месеца беше епизод 1, сега сме епизод 2, пак да даряваме. Тогава беше безвъзмездно ползване на пак едно моторно превозно средство. И сега продължаваме с това да даряваме, обаче вижте докладната, която ни е предоставена, и пак казвам, че докладната се приеме, защото се връщаме назад от нещо заседание, че вие си го гласувате. Независимо какви аргументи, какво и защо и как. Но вижте, хубаво, нека се гласува, вие си го гласувате, аз съм абсолютно убеден. Но вижте как е даден материала, докладната и с какви приложения към него. Значи, какво е написано? Автомобилът не се използва ефективно за нуждите на общинска администрация. Защо не се използва това? И защо е закупен? Така. И община има на неоправдани разходи. Защо се закупува това МПС, като си спомням годините назад, че МПС-тата бяха къти, се брояха на пръсти. И другия момент, който има интерес общината да бъде дарен. Какво? И тук е някакви благотворителни инициативи, обезпечаване на църковна дейност. Това са много странни обстоятелства. За мен, не за мен. Съгласно изискването на закона, това решение не е мотивирано. Като това е само основание, не е мотивиране на решението да бъде оспорено от областта и прокуратурата или на малко да бъде върнато от областния управител. Но, ако не знаем какви критерии прокуратурата и областния управител връщат, оспорват, за мен би трябвало да се гледа законосъобразност, като да този път няма да призовават да връщат, да оспорват, просто си изказа моите аргументи, то в така съвсем сбит вид. Не е мотивирано това решение. Който е изготвил тази докладна? Ами измислете, посочете за какво точно, като се отдели това обществен ресурс. Поне малко да бяхте се постарали. Ето, въпроса се връщаме, че пак си го гласувате. Вижте го, една посъм докладна с 2 изречения. Това не може да бъдат мотиви, не може да бъде основание да се дарява този автомобил. Другото което? Ами вижте, един талон е представен на автомобила, няма лошо, нали? Трябва да се види автомобила, че е собствено. Вижте, някаква сливенска света митрополия с църковното настоятелство и проверителната комисия и тук имаме едно картонче от регистър до остата. Ами, поне дайте регистрацията на църквата, дайте на съответния вид субект, на който се дарява. Значи първо нямаме обосновка защо и как трябва да се даде, защо документите ни дали, но на кого го даряваме, как да е? Така, ама къде има регистрацията, къде? Едно църковно настоятелство, добре, няма лошо, избирателен протокол, един регистър, дайте регистрацията на това, дайте мотивите, защо общината. Това е за мен. Това за мен е абсолютно неиздържано от законосъобразна гледна точка докладна. И сега, ако решат, могат да се върнат да се отворят, ако вие приемете в този вид. Ето, това ще бъде нагледно доказателство, че вие каквото решите си гласувате, макар че това, което го казвам, не е очевидно, а е очевидно това, което го говоря. Мисля, че в този вид не може да бъде направено това дарение. Така че това е от мен. Значи, ако трябва да се върне назад, 3-4 глави назад, аз пак съм доволен, че вашите предвари винаги са ме защитали от погрешни хора. Като се радвам, ако вие сте прав, аз пак ще връщам се. Значи има някаква полза от има естествено. говорене. Да, ама, пак ще си го гласувате сега. Ами пак си го гласувате, факт ще стане факт. И ще стане факт, ето, защото ме опитахте, аз изказвам мнение. Нали? А така се... Да. Той тогава не се обясняваше. Не може църквата да няма Добре. не сериозно. В моя страна, не, от ваша страна е начинът, по който е даден. Сериозно е вие да го кажете Ама, това нещо, което сте... аз го упреквам вас, Не знам църквата... който го е изготвил, който го е предоставил да се гласува. И Сирийската митрополия да няма регистрация. Не знам дали има или не, аз не се занимавам с църковни работи. Само с няколко думи, пак ще бъде кратка, няма да занимавам с основанията. Устава на Българската православна църква. Там е описан точно
реда, начина за регистрация на всяко църковно настоятелство, по какъв ред се одобрява и как се получава булстата и реда, по който се извършва. По-различен е, колега, прочетете го. И сега ви извинявам се, ама не е някаква сливенска митрополия, ами то и сливенската митрополия, към която сме ние. Нали? Би трябвало да го знаем все пак. Всички сме православни християни. Това е. Регистрацията е абсолютно законна. Реда е по устава на българската. Достатъчно съм чел в този живот, тъй че си няма. Така, значи, нека да се изкажа. Аз ще само да отговоря на Петър, за църковния устав и така нататък. Няма да чета, защото това не ми е работа да го чета, но виждам, че имаме един материал. В който материал, нека да се кажа мнение. Защото после госпожа Хриванова ми обяснява и после като го върнат, ама ви пак се засилвате да го отмените. Аз няма да призовавам, ако иска и да мине, ако иска да го оспорвам. Така, аз говоря, пак казвам, не ме интересуват църковните работи, говоря, че ние имаме един материал, в който трябва да приемем това решение и това решение нашето няма да бъде юридически неиздържано, няма да бъде законосъобразно. Първо казах мотивите, които съчиняваме мотиви и второ начинът, по който ни предоставя. Пак казвам, господин Кмете, тук са подвели с тези две-три изречения. Значи, за да се приеме това решение, трябва да има документация, която ми обяснява госпожа Хриванова. Не да ми го обяснява, няма нужда. Да се приложи, за да бъде решението пълно, целесъобразно и законосъобразно. Това има предвид. Затова няма да чета църковните работи. Да ви пак да кажа. Така, аз казах мнението, виж си го гласувате пак, ето даваме нагледен пример, пак вече каквото искат, ако искат да го вършат, ако искат да го оспорват, това си е тяхна работа. Хората имат нужда, да, наистина, че хората имат нужда. Добре, аз не съм оспорил нужда. Казах, че трябва да бъде мотивирано. Дадено. И защо е купен този автомобил, къде се използва? Против, използва се. Еми защо се дарява тогава? Защото църквата има нужда. Нужда на общината, къде има той закупен за нуждата на общината. Аз знам в годините назад, в който ние с вас сме трябвали да ходим, сме ползвали лични превозни средства, дали нямаше. След като не се използва активно, вместо да плащаме данъци за страховки, венетки, гуми, горива, ГСМ. То е ясно. Въпросът е, че след като се използва, не би следвало това нещо. Да, може би има такава нужда. Аз не оспорвам нуждата на църквата или на каквото да е. Вие ще председател на Общинския съвет, знаете, че Бога става така, знам също нещо в години. 2011 година. Връщаме назад. Макар че просто сега да кажа какво значение. Ако си спомните, за да идем да подпишем побъртиняването с община Чорно, трябваше да ползваме личните автомобили. Така, и ако ни бяхме отишли, сега аз не казвам с кой, казвам с лични автомобили. Нямаше тогава такъв автопарк. Аз се радвам, че се закупи. Нали? Но сега да тръгнем да ги даряваме с лека ръка, не оспорвам нуждата. Аз така го приемам. И мисля, че тогава свършихме добра работа, защото виждате какви проекти произведохме с община Чорно. Тогава нямаше проблема, беше как да стигнем. Така че за мен е да се пилее такъв ресурс. Аз не позволих на глави също. Сега... Може да било с Само едно е значение. Сега ти аз гледа. Само едно без да повтаря. Значи от началото на мандата до сега, мандата е почти към края, още година нещо, имаме две върнати докладни от областен управител. Две. За разлика от община Минерални бази, която има 4. Така, аз казах, че няма да призовавам да го спомнят или каквото да правя. Добре, сега ще видим дали са приеми. Преминаване към гласуване на основание член 21 алинея 1 точка 8 се изменява член 34 алинея 4 от Закона за общинската собственост във връзка с член 44 алинея 4 на Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество. Подлагам на гласуване проекто решение под номер 1. Моля да гласувате.
са приели. Преминаваме към решение под номер 2. Така, моля да гласувате за против. Част за гласуване 13 общински съветника, 9 за, 1 против, 3 се въздържат. Решението се приема. Иванова, Да. тази губернатор не е върна, не се смята за трета, защото ние преди това пак върнат, така че остава пак бе. Аз мисля, че няма да е основания. Право на отрицателен. Право на отрицателен. Ние вършим благотворителна дейност. Така, Господ гледа в гроба. така, взема отношение за отрицателния вот, няма какво да кажа допълнително, само да казвам, че този път не съм призовавал кой какво да отменя. Ако преценят да отменя да вършат докладната записка, защото тази да се гради, да говори и така нататък. И да отговоря на кмет, ето, че в момента имате мнозинство и си го приемете. Това е факт. Така, преминаваме към точка 11. Първа записка с входящ номер 880 от 16 Време на договорите, едно се пава знае, едно се пава бе. продажба на имот частна общинска собственост по плана на ново регулирането на имот, параграф 40. Вносителя, Няма. първа комисия, Той господин Вичев ще каже. трета комисия. Така, Не, аз свободно стана повече. Не бе глупости. Общински съветник за разисквания по точка 11. Няма за това преминаване към гласуване. Не, защото преди малко каза, че се е изхабил в годините да говориш, пък продължаваш да говориш пак. Процедура на гласуване ще на основание член 21, алинея 1, точка 8 на Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 35, алинея 1, член 41, алинея 2 от Закона за местното самоуправление. Плана на гласуване проект решение номер 1 може да гласувате за против съдържание. Участвали в гласуването 12 общински съветника, от които 9 за, против няма, 3 се въздържат. Решението се приема. Преминаваме към проект решение под номер 2. Моля да гласувате. Участвали в гласуването 12 общински съветника, от които 9 за, против няма, 3 се въздържат. Решението се приема. Преминаваме към точка 12. Покана записка с входящ номер 881 от 16.04.2026 относно разрешение за отпускане на граждан финансова помощ. Вносителя. Първа комисия. Само искам да попитам дали ще бъдат достатъчни тези 200 евро за лечението на господин Таев. Петър Иванов, който му предстои спешна операция. Верно, той взима пенсия, има по-малка работна заплата. Да. Той се нуждаеше от лечение и го е минало това лечение. Представи фактура, с която се вижда колко е заплатил. А ти искаш да кажеш, че само му заплащаме това, което е заплатил? Да, Добре. така. А няма нужда от други средства? Ами за сега няма. Това е минало лечението и ние заплащаме това, което Добре. вече е платил. Ако за бъдеще се наложи, Защото пише спешна операция, но проси от тази гледна точка. да, защото Други въпроси? Няма. Преминаваме към гласуване на основание член 21, алинея 1, точка 6 от 70 на Плана на гласуване, проект решение под номер 1. Моля да гласувате за против съдържание.
алинея 1, точка 23, алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и условията за кандидатстване по процедура за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ с BG-02-SFPR 002-2.016 подкрепа за уязвими и маргинализирани общности в Програма за развитие на човешките ресурси 21-27, предлагам на гласуване проект решение номер 1. Моля да гласувате за, против и въздържали се. Участвали в гласуването 12 общински съветника, 12 за, против няма, въздържали се няма. Решението се приема. Преминаваме към проект решението номер 2. Моля да гласувате. Участвали в гласуването 12 общински съветника, 12 за, против и въздържали се няма. Решението се приема. Преминаваме към проект решението номер 3. Моля да гласувате. Участвали в гласуването 12 общински съветника, от които 12 за, против и въздържали се няма. Решението се приема. Това се изчерпва в 13 точка. Преминаваме към точка 14. Докладна записка с входящ номер 885 от 20.04.26 относно приемане на годишен финансов отчет на Стъба Аутополград ЕОД за 2025 година. Гостина на докладната. Няма какво да кажа, само мога да кажа, че тази година основните заплати на медицинските сестри и лекари заплати се увеличават чувствително и ако е необходимо по някакво време може да увеличим много неща. Така, комисията. Добре беше, имаше преходни оставки, се излъжаха много и проблемите се увеличи много. Първа комисия. Първо допускане. Втора. Трета комисия. Общински съветници за разискване по точка 14. Няма да преминаваме към гласуване.
причина с 100. Да, ако има средства, нека да увеличим заплатите. Митка Гешева се пенсионира, Живка Иванова се пенсионира. Ако има някаква възможност да увеличим заплатите. Да изчислим ли? Да, числете. Почивка? Моля? Почивка ще Не, вземем. аз мисля, че колегите общински съветници няма да имат нищо против да го вземем като решение с това. Ами, трябва да почувствам да иначе действително да дадем участие. Добре, числете. И аз да. Ако има средства на 4 да не увеличим заплатите. Съжалявам, дами и господа общински съветници. Може ли да видя тази заповед? Те не ми е дадат. Имайте толкова време да направи, че аз не се оставам бъде. Трябва да се видя. И какво е толкова? Ма аз не казвам, че съм прав. Нали беше, че ти прав? Ама, вижте, ваша грешката е, че ви сте трябва да уведомите Общинския съвет за тази заповед. Аз не изисквам. Дайте ми заповедта. Вижте, трябва да я дадете. Разбирам, че ти не си... Имаш хора до тебе, но пак са като две. Аз съм благодарен, че ми казваш, че... Какво да ти казвам аз искам заповедта, нищо не казвам. Аз се радвам, че те държа буди. Все още. Вики, ето за СРЕМ, на видно място. Има и да дойдат, не само да си уведат. Машиния, тук сме горгени. Кот ми дадат. Тук е, ще ги два. Пак аз случайно бях паднал на него полчаса. Жълто, който се проверя, който е това е следващия род, и ми падна това отведение и излезе. И че имам достъп до системата, кучета на яда. Кой път се иска водостока, жълто ме. И трябва да се